Здравейте, фенове на Gamerskip TV, аз съм Стопър и това е втори епизод от поредицата How To. Днес ще ви покажа една програма, с която мога да играете мултиплеер с приятели. Първо влезте в Google. Да, първо влезте в Google. Сега ще ви покажа. Програмата се казва Game Ranger. Ох, тук е капсулк. Сега натискате първия сайт. И тук има, първо ще видите, ако искате да видите кои игри, може да си играете онлайн. Ето тук има всичките. И ето игрите са 667. И сега ще ви покажа. Аз имам програмата, така че ето е програмата. И ето ги игрите. Ако искате някоя игра да почне, да влезнете, т.е. да направим играта в Skype, само натискате и натискате след това Join и търсите директно къде се намира играта. Ако искате вие да хоствате стая, натиснете хост. Аз просто нямам игри в момента. Иначе ето и игрите, само ги правите, натискате на някоя игра, брауз и само браузвате играта. И стаята ви е готова. Надявам се този род да ви е бил полезен. Аз бях Стопър и това беше от мен. Чао!